Здравейте, племечани! Днес ще правим трикшотове. Днес ще правим трикшотове. Сега стреляме там. Ето го и Митко, който всъщност и той участва в клипа. Време за но моя ред. до сега не сте го видяли. Време за моя ред, сега ще трябва да е за Матия. Ето там точно както мене. Да направи красива завъртулка. Това е нещо такова, трябва да е. Това не беше достатъчно. Туториал. Не, ай за въртулка. Това не е туториал. Ай за въртулка. Този съм. Тук е. Опа. Ай! Ето го и нашия човек, топката и вратата. Значи аз спечеля тази точка и миналата също. Веде точно. Май спечелихме турнира, братце. Снимай си. Така хора. Чакайте, че едно дете идва тука. Разкари се детенце. Теодор, който е там някъде. Без да се тупка топката, някъде тука, трябва да се оцели пределите на вратата. Чакай още, чакай! Wait, then I love you, but... 3... Мисля, давай! И топнаса, той губи. Време е за моя ред. И никой не печели точки в тази игра, защото Митко е бот. Просто Митко не може да оцели вратата, ако беше оцелил вратата, щеше да спечели 2 точки, защото някак си той го измисли това. Така. Да, и пак си бот. Довиждане, това беше от нас. И аз спечелих. Абонирайте за племенчетата и бъдещия канал отново Димитри. Димитри, ако след ще го... матурата на 7 клас. Да знаете, че ще пуснем прът в края на видеото. Добре, довиждане. Smile on your face, la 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 chase.